Грабването. Тема, която всеки иска да разбере отговора. Ще има ли? Няма ли? Аз от кои съм? Ще бъда ли грабнат? Ма няма ли да бъда грабнат? Откровение 6 глава, 4 стих. И излезе друг кон, червен, и яздещият на него даде да се вдигне мира от земята, тъй, щото човеците да се избият един друг, и даде му се голяма сабя. Йоан 14:27. Моят мир ви давам. Аз не давам така, както светът дава. Да не се смущава сърцето ви. Ако ти си запечатан с Божият мир, ти приключваш до Откровение 6 глава 4 стих. На него се даде да вдигне мира от земята, запечатаните с Святия Дух, запечатаните с Божият мир. Който иска да остава за скръбта, който иска да остава след нея, Божиите избрани не са отредени за скръбта. Ще се изменят в миг на око и ще посрещнат Господ Исус Христос в облаците. И след това ще слезнат заедно с Него да царуват на земята 1000 години. Знанието е добро, но внимавайте, когато ядете от дървото за познание на добро и зло, от дървото на знанието. Знанието трябва да ти принася полза, увещание и утеха, надежда. И Бог ти казва, всичко, което можеш да направиш, е да вярваш в моето завършено дело, в това, което аз направих за теб. И ще бъдеш спасен. Така че, когато ви е интересно едно знание, запитайте се реално какво ми допринася това, дори и да намеря отговорът му. Бъдете благословени, а не заблудени в святото име на Исус Христос. Амин.